Строителните дейности и доставената нова апаратура са по проект за повишаване на диагностично-лечебния капацитет и подобряване на възможностите за долекуване и продължително лечение в болницата, който се финансира по оперативна програма Регионално развитие. Проектът трябва да приключи до края на годината, като стойността му е над 4 милиона и 600 хиляди лева. Разводшкото здравно заведение е едно от 11-те в страната, в които се влага сериозен финансов ресурс. Голяма част от тези средства са предназначени за медицинско оборудване, апаратура и техника от най-висок клас, а другата за приспособяване на помещения за модерната техника, достъпна среда и мерки за енергийна ефективност. Тази седмица ще бъде доставена 100% предвидената апаратура. Ремонтните дейности ще приключат в рамките на следващите около 30 дни, което ще даде възможност да изпреварим крайните заложени срокове, т.е. да може да осигурим по-рано комфорт и на лекарите, а и на пациентите в здравното заведение. В отделението по образна диагностика вече монтират новата апаратура. Намираме се пред ултразвуков апарат от висок клас с възможност за коремни изследвания и високочастотен трансдусер за повърхностни структури. Имаме възможност за доплерово изследване в частта си на пулсов, цветен и силов доплер, което допринася много за качественото провеждане на изследванията. До този момент такива изследвания имахте ли възможност да извършвате тук, ако не къде трябваше да ходят пациентите? Не, до сега в частта относно повърхностни структури и изследване на кръвоснабдяването нямахме възможност. Най-близкото място беше Благоевград. В отделението вече разполагат и с цифров комбиниран високочастотен скопично-графичен апарат с широк обем диагностични процедури, както и с модерен компютър-томограф. Част от доставката е новия мобилен возим графичен апарат, с който се извършват рентгенови изследвания непосредствено при болния в отделението, без да бъде местен, транспортиран и така нататък. Изцяло обновена е клиничната лаборатория, която ще има възможност да осигурява по-бързи и по-прецизни резултати. Най-сериозен ремонт се извършва на постройката, в която се помещава отделението по хемодиализа. Заради това то временно е преместено в сградата на болницата. Отделението обслужва над 20 пациенти от общините Разлог, Банско, Белица и Якоруда. Ще работим с нова апаратура, което е много добре, понеже нашата апаратура не е сменяна дълги години и много често се налага ремонтиране и прекъсване на диализната процедура заради повреда на апарата. В края на годината ще започне и цялостно саниране на здравното заведение. Това ще стане по друг проект и така той ще се превърне в една наистина обновена и модерна болница, отбеляза заместник-кметът Иван Гюров.